Здравейте! Имам удоволствието да ви представя крайпътно заведение близко до София. Ето това е гледката и панорамата на самото заведение, на самия път е. Чакаме да мине камиона. Има оживено е като локация. Ето това е входа. Това е рекламната табела. Мотел-ресторант. Тераса с прекрасна гледка към реката. Сега ще влезем вътре. В момента не работи, но има абсолютно всички разрешителни за търговска дейност. Ето това е обзавеждането, кафе-машина, хладилни шкафове, маси, отопление на климатици. Ето това е панорамна гледка. Ето ги тук и разрешителните за търговска дейност. Има тоалетна, естествено, миално помещение, което е ето тук вътре. Това е миалното помещение. Продава се абсолютно оборудвано с всичко, което виждате. Има надстроен втори етаж, който го видяхте в началото на видеото. Това е тоалетната. Всички необходими документи, които са нужни за извършване на търговска дейност, са налични. Също така съдействаме и при прехвърляне, смяна на статут, собственост, всичко, което е необходимо. Има чертежи, проекти, съдействие и при довършване в строителната дейност. Така че сме на ваше разположение за информация и всичко, което ви интересува. Ще се радвам да бъдете наши клиенти. До скоро!